продължение на много години в близкото минало, електрическите печки, радиатори и конвектори бяха сред най-популярните решения за отопление в дома. Достатъчно беше да включите уреда в контакта и да се насладите на топлината през студените зимни дни. Днес обаче изискванията към домашният комфорт са различни, а възможностите, които съвременните технологии предлагат, са на съвсем друго ниво. Все повече собственици на апартаменти и къщи осъзнават, че отоплението не е просто месечен разход, а е дългосрочна инвестиция в комфорт, ефективност, стойност на имота и не на последно място здравословна среда. Точно поради тази причина класическото отопление на ток постепенно отстъпва място на модерните решения, които осигуряват много повече удобства, по-ниски експлоатационни разходи и много повече гъвкавост. Сред най-предпочитаните технологии днес са термопомпите, природният газ и пропан-бутанът. Всяко едно от тези решения има своите предимства, но общото между тях е възможността да предложат максимално ефективно отопление, съобразено с нуждите на конкретното жилище и начинът на живот на неговите обитатели. Термопомпата използва електроенергията основно за да пренесе вече съществуваща топлина от външната среда към дома. От 1 кВт електроенергия една високоефективна термопомпа може да произведе няколко пъти повече топлинна енергия, което значително намалява разходите за отопление. Природният газ продължава да бъде сред най-предпочитаните и разумни избори за жилища в газифицирани райони. Съвременните кондензни газови котли работят с впечатляваща ефективност и осигуряват стабилна и надежна топлина дори през най-студените зимни дни. За собствениците извън обхвата на газоразпределителната мрежа, пропан-бутанът осигурява същият комфорт и предимства, без необходимост от връзка към централна инфраструктура. Така хиляди домакинства могат да използват модерни газови отоплителни системи, независимо от местоположението на своя дом. Все повече потребители постигат отличен комфорт и ниски месечни сметки чрез интелигентно комбиниране на технологии. Подовото отопление осигурява равномерна топлина, радиаторите реагират бързо при нужда, а конвекторите позволяват ефективно охлаждане през лятото. В повечето съвременни домове подовото отопление се комбинира с радиатори или вентилаторни конвектори, а енергийните източници се подбират така, че да осигуряват максимална ефективност и комфорт при минимални разходи. Резултатът е система, която работи оптимално през цялата година и се адаптира към нуждите на своите потребители. Интелигентната автоматизация променя начина, по който управляваме отоплението от дома. Температурата може да се регулира дистанционно, помещенията да работят по индивидуален график, а системата да се оптимизира според външните условия и предпочитанията на обитателите за повече комфорт и по-ефективно използване на енергия. Без значение дали става дума за апартамент в града или къща извън него, заявете безплатна консултация на generix-gas.com.